Добри ли са препоръките на Google? Оценката ви за оптимизация намалява. Google ви предлага разни неща. Добри ли са тези препоръки? Аз съм Христо и се занимавам с дигитална реклама и продажби от 2005 година. Тук съм, за да ви помогна да бъдете успешни в дигиталната реклама. Кои са най-често срещаните препоръки от Google и какво ви кара да правите постоянно? Със сигурност ще попаднете на увеличи бюджета, след това промени думите от exact или фраза ги промени на broad и други подобни, които честно казано са под въпрос. Защо са под въпрос? Ами защото ние не сме сигурни, когато увеличим бюджета или когато сложим думите на broad, дали това ще подобри нашата ефективност, нашата възвръщаемост. Много често Google казват: сложете автоматизирана стратегия за наддаване и увеличете продажбите. Това звучи чудесно, но когато го направим, реално ли е това? Тези препоръки правилни ли са? В много случаи се случва следното. Вие увеличавате бюджета, слагате думите на broad и се оказва, че почвате да получавате някакви странни обаждания. Бюджетът се харчи за някакви думи, които не са свързани с вашия бизнес и си казвате: добре, тези препоръки май не са толкова добри. Ще споделя един пример от нашия опит. Говорим за един хотел, който е локален тук в София. Google им предлага да добавят 7-8 думи, от които са наем на стая. Окей, това е някакси близо до бизнеса им, но след това са имоти София, хотел с джакузи, те не предлагат джакузи, но по някаква причина Google им предложи хотел с джакузи. С едно кликване добавиха тези думи и започнаха да получават много странни обаждания и ми казват: виж, има някакъв проблем с рекламата, ние нямаме джакузи, питат ни дали е свободно джакузито. Което ясно подсказва, че не винаги тези препоръки работят добре и трябва да внимаваме. Така че, вижте, проверявайте два пъти всяка една препоръка на Google, за да сте сигурни, че това работи за вашия бизнес. И когато ви предложи нещо, го прочетете внимателно, не цъкайте веднага: искам да си увелича оценката. Това няма значение. По-важно е да следите какво работи за вашия бизнес. Така че, добри ли са препоръките? И да, и не. Има чудесни препоръки, които са свързани с това дали сте настроили конверсии, дали сте си сложили активите, така наречените разширения, към рекламите. Има полезни препоръки, просто не бързайте да ги изпълнявате. Спрете с скъпите експерименти и кликнете върху линка в описанието.